Здравейте, благодарим ви, че се отзовахте на нашата покана. Да ви помоля да се представите. Здравейте, благодаря за вашата покана. Казвам се Теодор Ставров. От Добрич, живея във Варна и работя във Варна. И съм основател на благотворителната организация Добрите примери. Вие имате и така социални платформи, в тях могат да бъдат открити разкошни неща. Всъщност, нека да започнем от самото начало. Как се запалихте по това? Ами запалих се преди около 3 години, когато един ден чашата ми преля, гледна точка на това, че бях заринат от лоши новини, негативна информация. На където да се опърнях, получавах само лоши вести. И тогава аз казах, че искам да си създам канал за позитивна информация, за да наклоня везната на другата страна, за да не получавам само лоши новини всеки ден, всякъде. И реших аз да си реша сам този проблем. И тогава аз казах, поне съм човек, който работи на компютър. И първото, което ми хрумна, е да си направя в Facebook една група. И реших да я кръстя Добрите примери, с идеята членовете на тая група да споделят всеки ден неща, добри хора, добри дела, с които се сблъскат всеки ден, да ги споделят там. И реално, както ще зареждат мен, така ще зареждат и тях самите, когато са членове на тая група, понеже вече има хиляди хора там. И всеки ден много се споделят адски много добри новини. И общо взето това сработи определено. Аз винаги съм смятала, че всъщност зависи от гледната точка, чашата е наполовина пълна или наполовина празна. Човек, ако иска да вижда хубавите неща, ги вижда и ги търси. Точно такава общност сте събрали и вие от самишленици, което наистина е добрия пример за всички останали и особено за медиите, които би трябвало водеща новина да извеждат точно позитивната новина, добрата новина, за да дават някаква надежда на хората. Да. За тези 3 години всъщност може би има и фрапиращи неща, фрапиращи от към най-добрия смисъл на думата, нали, в вашата платформа, за които да разкажете и да споделите. Кои са най-силните моменти за тези 3 години? Най-силните моменти са реално когато помогнеш на наистина много нуждаещи се. Буквално в безисходица, семейства, които буквално се чуят какво да ядат всеки ден. Това са най-емоционалните моменти, когато се срещнеш с такива хора и помогнеш на такива хора. Когато им видиш сълзите в очите и когато ти кажат, ти ми оправи деня, тогава наистина си казах, че всичко има смисъл. И дори в момента, само като се спомня за някои такива моменти и се рестрепервам леко, защото наистина емоцията е много силна. Какво казвате на хората, които се опитват да ви убедят, че някой ви използва, хората са лоши, хората са зли, не си струва да им се помага? Тоест, ако някой се опитва да ви направи не толкова добър човек, колкото вие искате да бъдете. Ами аз съм щастлив да няма много такива хора, всъщност. Наистина минимални са критиките, които получавам. Може би хората, които искат да ми ги кажат, просто нямат смелост да ми го кажат това, или не им е удобно, или така нататък. Но ако има такива хора, единственото, което мога да им кажа е да пробват те да направят добро на някой, дори на сила, дори ей така, за да видят какво е. И аз съм сигурен, че ако го направят 1, 2, 3, 4, 5 пъти, ще усетят каква е трупката, емоцията, и повече няма да се замислят дали да го направят, а то ще ги грабне и ще ги зарази и тях. Понеже това е моята цел основно, за да разпространявам всичко това нещо, моята цел е да заразявам и да правя повече такива хора, като мен. Вие давате и сертификати на хора, които са извършили нещо добро, които са се отличили с нещо смислено? Да, давам сертификати. Ами това е, как ми хрумна това, просто когато започнаха хората масово да споделят за хора, които правят някакви много готини неща. И аз казвам, супер, този човек, как му е хрумнал, нали, много му се радвам и някак се усетях вътрешно, че искам аз да му благодаря по някакъв си мой начин. И да го покажа на хората. Въпреки че тези хора не искат да бъдат показвани. Те са се го направили, защото са добри хора, защото просто така са го усетили, но аз пък така го усетих, че искам да направя нещо за тях. И да се срещна с тях и да се запознавам с такива хора, които ме зареждат още повече. И така ми хрумна идеята да им правя един символичен сертификат за признателност на добрите примери, който
всъщност се увенчава отново с... Той не че търсим някакъв успех, но аз мога да кажа, че е успех, защото го виждаме в очите на хората, просто когато получат тази хартийка, то реално е една хартийка. Но те го оценяват наистина по един доста по-различен начин и определено не е като просто хартийка. Не, за тази хартийка стои един жест, много, да. Много важен жест, защото понякога човек има нужда просто от едно благодаря или някой да, така да му светнат очите от това, че някой го е оценил. Да, те просто казват, изненадан съм или изненадана съм, че някой го е забелязал, че не съм очаквал, нали, изобщо някой да дойде да ми каже, да ми даде такъв жест. Нали, когато не очакваш нищо, тогава е най-силно. Не случайно питах през тези 3 години какво ви е впечатлило най-силно, т.е. най-добрите примери във вашата класация. Толкова съм много, аз съм раздавал може би около 150 сертификата вече. Като някои сертификати не са само за един човек, а те са за групи хора. И мога да кажа, че около 300 човека са усетили емоцията на сертификата, на добрите примери. Но мога да дам пример, последния, който се сещам е за едно момче, което е само на 17 години, а е ловец на педофили. Нали? Един пример за един активен млад мъж, който още е ученик. И той е започнал от 16 години да се занимава с това. И вече е хванал около 50 педофила. Ален Симеонов се казва. Виждали ли сте се лично с него? Не съм се виждал, той е в София момчето. Разстоянието малко ни... Но поддържаме някаква връзка. Друг пример за едно момче, което Тодор се казва, той е от Русе, той пък плува благотворително километри. Той е щупил рекорд на Гинес дори с неговите. Той е плувал с една ръка, плувал е без ръце, плувал е с две ръце, плувал е във всевъзможни океани, езера, реки, навсякъде. Само благотворително помогна на адски много хора. Много са. Един мъж от Русе също, който прави инвалидни колички за куча, за животни. Нали, абсолютно безвъзмездно, нали, за свои собствени... В гаража си човека просто ги конструира. Има друг човек, който също дарява лаптопи от много години. Много са. Наистина са адски много примерите. Страхотни хора. Просто който иска да разбере повече може да влезе в платформата. В страницата ми добрите примери си има албум с около 300 снимки на всички хора, които са получили от моите сертификати. Разбрах, че имате така стъпка напред в това, което правите. Смятате да откриете благотворителна платформа? Много скоро, до една-две седмици, вероятно ще пусна нова платформа. Няма така друга в България, която ще улесни много даряването в България като цяло. Говоря за по-скоро за продукти, за предметни дарения. Не финансови. От нуждаещи се за нужда. В смисъл от хора, които могат да дарят за нуждаещи. Да, идеята откъде дойде? Идеята дойде от там, че понеже много хора вече знаят, че аз се занимавам с благотворителни кампании. Има хора, които имат излишни вещи в тях. И ми пишат. Имам примерно якета на кого да ги дарим. Имам матрак, имам стар гардероб или някакви подобни неща, или дреболи, или стар телефон и така нататък, на кого да ги дарим. Аз сам се занимавам с всичко това нещо основно и няма как да реагирам веднага на всяка една заявка подобна. И с течение на времето или забравям за тези хора и за това, което искат те да дарят, просто няма как да се справя. И реших просто да направя една платформа, където да хората да качват такива читави, хубави предмети, продукти или дрехи или каквото и да било, дори и услуги. Понеже са ми писали, например, жена, която работи, има фризьорски салон. Ми беше писала за празниците, ако има дете в нужда, което не може да се позволи, да му направя прическа или нещо. И за бал сме се случва. Така, да, много често се даряват рокли, даряват се чанти, хубави. Идеята е по този лесен начин, който има нещо да за даряване или излишна вещ, която не се е замислил, че стои, не се е използва, а е читава и може да дари, има желание да дари, се качва в тази платформа и след това, който нуждаещите се, като влязат в платформата, като видят конкретното нещо и като преценят, че имат нужда от него, могат просто да се обадят, да се свържат с този, който дарява. Който дарява и да се
и по този начин нищо не се изхвърля. По този начин да. Нищо не стои неизползваемо, а се отива при един човек, който просто има нужда от него реално. И все пак сме в България. Как ще се ограничат злоупотреби? Защото може да има хора, които ще злоупотребят с тази добра идея. Да, един от вариантите е всеки един дарител ще има възможността да посочи дали този продукт да бъде дарен на всеки желаещ, т.е. на първия, който се обади, или да бъде дарен по кауза. Ако посочи да бъде дарен по кауза, това означава, че няма да посочвам неговите контакти, т.е. никой няма да може да се свържи директно с дарителя, а ще има един бутон да кандидатстваш за този продукт. По този начин хората, които твърдят, че са нуждаещи се, ще трябва да ми разкажат някаква достоверна история с снимки или с видео или по някакъв начин, да ми накара да повярвам, че наистина той е нуждаещ. Аз в същото време ще си направя и някаква проверка по мой си начин, по както го правя с сертификатите и така нататък. И ще преценя реално на кой да бъде дарен този продукт. Ще си правя някаква проверка и аз. Чудесно! Обаче ни така споделихте за една много хубава ваша лична инициатива, която е много любопитна и аз ще помоля да разкажете за нея. На 14 април имам рожден ден. Миналата година реших вместо... Али всеки обича да получава подаръци, но аз пък някакси напоследък по-обичам да правя подаръци. И реших на моя рожден ден вместо да получавам подаръци, аз да направя подаръци. Исках основно да направя тия подаръци на хората, които са членове на моята група, защото там основно много ми помагат членовете на групата ми по разни мои кампании и казва. Тогава, понеже аз преди занимавах с други неща, имах онлайн магазин, от който ми останаха, нали, продавах разни джунджури, аксесуари за телефони и така нататък, електроника. И понеже ми остана, вече не се занимавам с това нещо, но ми остана стока. И така стои. Ако, нали, тогава, ако имаш тази платформа, която ще обявя официално след няколко седмици, нали, щях да ги кача там да ги даря. Но понеже нямаш такава платформа, и аз реших просто да го направя интересно и тези подаръци да ги крия някъде из Варна. Аз ги поставям на някое място във Варна и правя една снимка. И по тази снимка, я качвам в групата Добрите примери. По тази снимка, който успее да се ориентира къде точно съм скрил самия подарък, да отиде, да се го намери, но моя апел беше да почисти мястото, около което съм скрил подаръка. И по този начин съчетавам доброто с на това подаръка, който ще направя, нали, да стимулирам отново доброто по някакъв начин. И по този начин скрих около 10 подаръка на различни места във Варна. Някои се откриха доста бързо, други затрудняваха хората. Но... И почистихте 10 и всъщност, зони. Да, аз после да чувах... На много мръсни места ли ги скрихте? Ами старах се да съм мръсен. Старах се наистина... Нещо като сливи за смет. Да. Нещо подобно, да. И се получи доста интересно, нали, когато отида, като видя, че е изчистил на съответното място и подаръка си го е намерил, човека си го е прибрал и ми става готино, защото хем той е доволен, хем аз съм доволен, защото той е свършил някакво добро дело, нали, почистя, нали, най-малко се опитвам по този начин да почистя и аз Варна лека по лека, нали, колкото са ми силите, нали, отделно, че имам участвал естествено в кампания и почистващи кампания, аз самия лично. Вие сте млад човек и с примера си може да заразите много други млади хора, което би било прекрасно. Може би вашето послание към младите, тези, които все още си изхвърлят опаковката, като хапнат нещо, тези, които си хвърлят фасовете на земята, тези, които ще ритнат кошчето или ще нападнат връстник, защото им е казал нещо във Фейсбук на криво. На тези хора мога да кажа, че да си... че по този начин те не са интересни, че по този начин те не печелят нищо, освен на няколко секунди да се почешат егото. Ако не са получили правилното възпитание в семейството, силно се надявам чрез моите платформи и чрез хората, които споделям, които правят добри дела, просто да ги накарам да се променят мисленето и по някакъв начин да дам моето си, за да променим това общество в крайна сметка, доколкото е възможно. Аз правя каквото мога, аз правя каквото ми е по силите и се надявам наистина да заразя все повече и повече хора и да се променим към по-добро. Пожелавам ви го, в вас ни е надеждата и в хора като вас. Благодаря.